Въвеждат вечерен час за нощния живот в студентските градчета. С промени в Закона за висшето образование на първо четене депутатите решиха всички заведения, които се намират до 100 метра от общежитията и са в държавен имот, да затварят в 22 часа. Имаме повече подробности по тази тема от нашия репортер Георги Георгиев. Включваме го. Жоро, ти разговаря днес с много хора за това. Очакват ли се тези мерки да имат някакъв дисциплиниращ ефект върху студентите? Добър вечер. Здравейте от центъра на нощния живот в София, студентски град. На мястото, където се намирам в момента, например, има повече дискотеки, кръчми, заведения, отколкото студентски общежития. Сега е малко след 7 часа и е сравнително пусто. След няколко часа обаче живота тук ще се активизира и младите хора ще щурмуват заведенията. Както вие казахте, това може и да не е за много дълго, тъй като депутатите въвеждат забрана и до 22 часа студентите ще могат да посещават дискотеките. Решението дойде всъщност след редица случаи на насилие, на побоища, дори на смъртни случаи в студентски град. Сега обаче чуйте гледните точки и да видим дали наистина насилието ще бъде спряно в студентски град с мнението на студентите, ректорите на висши училища, както и на собствениците на заведения. Вижте. Купонът в студентски град започва в късните часове, малко след 22 часа. Точно в разгара на партито, повечето заведения тук ще трябва да затворят врати. Заведенията, които се намират в имоти държавна собственост в студентските общежития и на отстояние до 100 метра от тях, да имат работно време до 22 часа. Собствениците на заведения в студентски град ще имат 6 месеца, за да променят работното си време. В противен случай всички барове и дискотеки в студентски град ще бъдат затворени. Според собствениците на заведения в студентски град, вечерният час ще доведе до масови фалити, а проблемът с насилието няма да се реши. Ние изкарваме при това положение всички хора на улицата, всички студенти отиват по общежитията, по стаите, където в крайна сметка в дискотеките има над 27 човека охрана, които се грижат за сигурността им. А през това цялото нещо да се случи по стаите, ще бъде по-зле и по-зле. Студентите също се обявиха срещу готвения вечерен час. Вече сме големи и сме пълнолетни и би трябвало да нямаме вечерен час. Както при няколко месеца, момчето, което беше убито, беше в стаята. Вечерен час за стаите няма да има, само за заведенията, така че не мисля, че нещо ще се промени. Ние сме големи хора, имаме си глава на раменете и може да вземем решенията си самишки. Въпреки че университетите подкрепиха по-строгите мерки в студентски град, признаха, че те трудно биха решили проблемите с насилието и алкохола при младежите. Студентският град не може да бъде манастир. Може би ще се върне времето на така наречения домашен битов алкохолизъм. Извинявам се за силната дума, която казвам. Значи, когато студентите ще се събират по стаите и тогава ще стане малко по-шумничко. Няма висше училище, което да има блок в студентския град и което към момента да не е отдало свое помещение за нощно заведение. Собствениците на заведения са готови дори да изкарат студентите на протест, за да може студентски град да остане център на нощните забавления в столицата. За новините на Нова, Георги Георгиев. Жоро, готовност за протести. Окончателни ли са тези промени в крайна сметка? Да, както чухте, собствениците готвят студентите да изведат студентите на протести. Решението обаче все още не е окончателно. Вечерният час в студентски град трябва да бъде одобрен от депутатите и на второ четене с промени в Закона за висшето образование, за да стане факт. Така че за сега и собственици на заведения, и студенти могат да бъдат спокойни. Студентите дори могат още от сега да започнат да се подготвят за тази вечерното си партии. Така че това е за сега от тук. Георги Георгиев, директно от студентския град. Продължаваме напред. Цените на